Много се вълнувам да видя кухнята. Наистина отразява това, което вие си пожелахте. Така ли стана? Много хубаво стана. Всичките ни гости са впечатлени от кухнята. Просто няма човек, който е дошъл тук и да каже каква хубава кухня, колко интересно. Така че да, аз съм много радостна за това, че успяхте на това сравнително малко пространство да измислите така, че всичко да е едновременно и красиво и функционално. Което е супер. И виждам, че имате свежа мащърка. Имаме свежа мащърка, специално от градината на мама. Мама има градина в край Ямбол, има вила и там се отглежда най-различни билки и даже някои зеленчуци. И сме много доволни от това, защото имаме малко бебе, което малко бебе сега ще яде бил спанак от градината на мама. Чудесно. Мащърка, да. Помня как избирахме и керамичните дръжки, и различните материали, как да си паснат един с друг. Ратана с дървата. Сега като го виждаш изработено, как ти се струва? Супер ми се струва. Супер ми се струва. Този ратан хем предава някаква такава ретро-елегантност. Да. И има някаква уникалност в него, защото много са малко мебелите с ратан. Аз специално много харесвам ратан. Много ми кефи. Освен това много ми харесва, че едно с едно плоскостите, дървените плоскости някакси не са еднакви. Точно защото вие работите ръчно. Точно. Нали така? Защото всяко дърво е различно. И всяко дърво е различно. Дървесината, фладерите са различни. Фладерите са различни, боядисването. Нали, някакси това, което се забелязва тук, е, че това не е направена по матрица в някой така голям цех, а има стил, има уникалност в тази кухня, което, както и всички други ваши мебели, което мен е много мерено. Това малко пространство, това ъгълче, толкова дълго време го мислихме. Това ъгълче специално ли? Варианти разигравахме, да. Той всъщност е много важно това ъгълче. Да, много е хубав така наречения бъбрек, който усвоява идеално глухото пространство. А до лапите колко много ги мислихме. Помниш ли? Помня, да. И сега те също са се вписали. И са вписали и те станаха както точно това си, тук като картина се едно, тези рамки, които са отгоре ги изпъкват. Изпъкват ги, аз много ги харесвам. До лапите са едни от нещата, от малкото неща от старата къща, които запазихме, защото това е стара къща. 54-та година е строена по операцията и много държахме с мъжа ми, защото тя му е наследствена къща, доколкото можем да запазим стари неща. Ето, примерно, това от комин, тук е било комин, също решихме да го запазим, до лапите, камината ще видите в как е гардероба? Стига ли ви като място? Един гардероб никога не стига. Да. Ами за сега стига. Подредила съм си всичките рокли вътре, които не са малко. Аз държах специално да има. Специално държах да има такова помещение, където да е без чекмеджета, просто да има много висящи, ми е място за висящи дрехи, не вече рокли. Естествено, по-голямата част от този гардероб е мой. На мъжа ми съм отделила това. Но той е доволен, все пак е мъж, няма какво толкова. Много се радвам аз на гардероба, защото не знам дали това беше мое настояване да вмъкнете и вие се съгласихте да вмъкнете това огледало тук и до сега си го ползвам, защото съм свикнала като се накипра да се видят. И чекмеджетата са много функционални. Ето. И да, наистина, гардероба е два нагоре, близо 2,30 или не знам. Да. Поема доста, аз съм много доволна. И тук също имаме ратан, акцент, както забелязвате, така че той предава, има една линия, която човек може да улови от кухнята с ратана
на кухненските мебели. Тук и моето бюро, което за сега все още не се ползва, защото съм в майчинство, но съвсем скоро ще влезе и то в употреба. Леглото е голямо, има и под матрака, има пространство. Да. Вътре се събираме куфари и всякакви други неща. Така че... Да, масивна мебел, много сме доволни. Това кресло ми е супер удобно. На това кресло съм хранила бебончо месеци наред и аз и майка ми, и баща му, мъжа ми. Изключително удобен стол. Така че той трябваше да бъде просто работен стол. На мен обаче в момента е стол за хранене на бебе и е много мекичък и удобен. Така че и за него много се радвам. Освен това той също се вписва много като цветове. Тази прекрасна камина станала толкова добре в цялостния интериор. Вписва се, нали? Вписва се. Да, това ни беше целта. При ремонта на това жилище тръгнахме от камината. Защото тя си беше тук, решихме да я запазим, просто я префугирахме, изчистихме и някакси около нея подбрахме цветовете на стените, цветовете на мебелите, на столчетата, ако щете, така че да, човек винаги тръгва от някакво малко нещо, което заварва. И ние заварихме тази хубава камина. Така, може да прекрачим другата стая. Така. Искам специално внимание да обърна на тази портална врата, защото ние се обърнахме към Каза Арт заради тази врата. Аз бях посетила няколко фирми в София, които произвеждат врати, имат цех и така насетне, и в момента, в който им дадох размерите и казах какво искам да ми направят, срещнах отказ от 3 места. И отговорът беше такова нещо, може да ви произведе само някой дърводелец, стар майстор за наечия. И аз, защото нали, това не е по матрица, нямаме го по кълъп, трябва специално да се направи. И аз се замислих къде мога да намеря стар майстор за наечия. И така много лесно стигнах до Каза Арт, защото знаех, че те правят такива неща. Така че тази портална врата в общини беше вратата към Каза Арт. Както те ни направиха и всички останали врати, много са приятни, ще ги видите. Друго какво, тъй като в нашето семейство така, мъжа ми ме остава да действам доста от нещата, свързани с дома. Ремонта го повери изцяло на мен, каза прави каквото искаш. Той имаше няколко малки условия. Едно от условията му беше да има стабилна и здрава библиотека, защото той работи много с книги, работи в Софийския университет, преподавател, плюс че е преводач от английски и имаше нужда от място, където да си събере огромната библиотека. Каза Арт ни направиха супер стабилна, двуредова библиотека, където той, освен че успя не само се събра книгите, ами даже има и място за още допълнителни книги. Така че тази библиотека също много ни радва. Хубавото е, че това беше до някъде моя идея, пък да впиша в библиотеката дивана, от който също сме супер доволни, много мекичък и удобен. И с този диван, с бебето си търкаляме постоянно. Майка ми спи на него, когато ни идва на гости. Какво друго? Мъжът ми специално каза, че това е за него, пък е най-успешната мебел. Супер много той му се кефи. Така че на дивана всички сме фенове. Да, това е. Той е много тежък, 4 човека го носиха, но пък си заслужава. Дивана си заслужава определено. Така, това е моето бюро. Тук мога да покажа. Това е моето бюро. Отново имаме акцент ратан, който, както
казах, тръгва от кухнята, минава от тук и стига до спалнята. Той е в цветовете също по-скоро близки до спалнята и до гардероба. Идеята е, че в един момент той ще отиде в онази стая, когато бебето порасне. За сега е тук. Тук масивна дървесина, здрав. Човек може да си сяда на това бюро. И въобще е супер. Друго. И горе-долу това е. Мога да кажа, че съм много доволна и добре си живеем тук. За сега пупу. Специално исках да е с стъкло, за да влиза естествена светлина към коридора. И тя и на кухнята са отворени вратите.